Стой, Мирен. Стой. Слушай. Слушай. Какво има? Лапа ми дай. Дай другата лапа. Другата. Слушай. Седни долу. Дай мамо лапата. Дай мамо лапата. Дай. Слушай. Слушай. Седни, мамо. Ела тук. Ела тук. Ела тук. Кой? Стига, стига. До мен. Тук, мамо. Ела тук. Седни долу. Дай лапата. Дай лапата. Дай така, браво, дай. Дай лапата. Кой е най-хубавото куче? Кой? Кой, мамо? Къде? Слушай, къде, мамо? Кой? Дай тук, горе. Айде. Така. Ела тук. Ела тук. Ела тук, скоклюва. Си, мамо. Седни долу. Лапата. Още една лапа. Дай другата. Дай. Кой е най-доброто дете? Кой, мамо? Кой? Кой той сладур? Да, мамо, да. Кой ще даде кокълчета? Шушката. Ще даде кокълчета сега. Шушата. Чакай, мамо. Не. Чакай, скокалите, бе. Ей. Мамо,